noi a strada le manine, după ce tot. Și după ce tot, după ce tot. Ce chiar? Ha, ha, ha. Ce mine, ele la stau, ele la stau. Și vedeți tu că odgore има едно топчинце. Всичко ще видите. Да. Така. Покажете. Дай ръката на мама. Дай ръката на мама. Да се държи така. Не, той не се страхува. Направо ще си го изпринтирам и ще отида до работа. Не ми правя. Фъргам и ги да си ги работа. И предния път е стана, да? Защо? Да, дай се. Ето, разбирам, какво да направя? Ама твой подпишко не може. Дай на Ганчев да звъня. Дай на Ганчев ме. Той ще ме направи. Той ще ме ти подпиши да ти спаси. Той ще дай да. Айде, звъня, звъня. Като дам, ма. Нещо да да ако имаш работа. Да, да, да. Айде. Кажи приложението и ти не мога да подпиша. Звъня на Ганчев. Нали го направили? Ти нали го направили? Е, само това ми се остат. Айде, айде, нека, убеди му са ти. Ама що не става, не знам. Я, Лелю, да видим, виж, какво лампичка има. Ето и свети ми. Тук и те и правим назад. Дай да видим от сянцата. Айде, и ти отвариш. А, така, ето. Ти си се ударил. Сега, изпиши ги от антибиотик. Сега. Тихо, аз говоря така, Лена. Сега, изписваме антибиотика, ще му даваш. Йод за... Йод за певерамичките. Ту перушенки. Дай, мами. И тук намазваш, погледни. Е, ти под очичкото. Не, не, отвори устата. Отвори. Сутрин вечер, отвори устата. Ей, така. Ей, това го намазваш. Сутрин вечер. Изпива антибиотика и вече ще му дадем тени час, кога да дойде, да отворим зъбчето, да заизпича антибиотика, да се образува. И тук има едно зъбче. Ача. Е, виж как. Чеги ми. Еми, никне на новото зъбче. Да, ти зъбче. Другите са криви, нали? Еми, криви, те постепенно малко е мястото, ама и той. Още малинкото ще се цопне само, ако не е. И другите, дето има, те сам ли ще падат или ами, ще направим пломба? Помагай за лекаря. Добре, сега давай ключе. Готов си?